така ли? Обратното. На така? Да. Нищо не е. Насочваш го. Насочваш го така и държиш. Не мърдай, не мърдай. Махни си пръста от камера. Ето сега снимаш. Виждаш ли какво снимаш? Махни си пръста. Така. Хайде, върви снимай. Много тъмно. Тъмно е. Виж. Върви снимай. Ела, дръж го така. Виж, не си слагай пръста отпред тук. Така го дръж. Къде да снимаш? Задръж така, без да махаш. Задръж без да махаш. Ти видео ли снимаш, Ани? Да. После искаш да ни се подиграваш? Здрасти! А? Ми аз като съм по пижама. Здрасти! Кажи, Андино. И ти ли ядеш? И аз ям. От по-голяма купа. А ти бъде снимай татите сега. Искам тебе да снимам. Отлеко се мърдам. Сега ми се е заплела косата. Аз не те виждам. Що снима?